Здравейте! 4 дена след трагичния инцидент на кръстовището на село Борово при град Гоце Делчев, вчера имаше възпоменателно шествие с близките и съучениците от училището на загиналото 19-годишно момче на това кръстовище в миналата неделя. Присъстваха представители на медиите, имаше доста хора от село Борово. Не видяхме никой от общинското ръководство или от АПИ. Дори интересно е, че АПИ официално не позволи самото шествие. Каза, не било разрешено да се правят шествия и хора да се движат по републиканския път. Ние казваме и ви снимахме в предишните видеа. Тук деца се движиха по републиканския път, защото нямаше откъде да минат. АПИ не позволява, защото абсурд, пълен абсурд. Виждате тези човечета, сложени от будни граждани, има на доста места из кръстовището, които питат как да пресека, как да стигнат до града. Представят едни дечица тук, ученици, които трябва да пресичат. Елке малко ги жегнем нашите общинското ръководство. Москов, Сарандев, Боцев, там другите, Костадинов, айде няма да казвам, живи и здрави да са. Но нека да решат проблема. Нека да започнат от тук, нека да решат другите проблеми. Става въпрос за живота на хората. Това ви го разправям от една година. И ето тази седмица се доказа. Става въпрос за живота на хората. Няколко е допуснал грешка. Да се извини, да си поема отговорността, да му се наложи глоба, да се вземе пример, поука и повече да не го прави. Да оправи положението. Да не замазва очите на хората за неговите грешки, за това, че ще загинат други хора. Затова са сложени тези хора там, затова им се плащат заплати, затова им е дадено доверие. Да се грижат за живота и здравето и просперитета на хората си. Те дори за живота не се грижат, камо ли за здравето и за просперитета. Там, където ви показах урвата на моста, където не можеше да се мине, ето след нашия сигнал е запълнено. Познайте с какъв материал. С едра фракция, която стъпиш и потъваш. Там е като плаващи пясъци. Елементарно вложени са отново няколко стотин лева публичен ресурс, а не са вложени по правилен начин. Това се прави с смесица с пясък, за да може да се оплътни. Поне като няма тротуар, поне да има едно нормално пешеходно преминаване. Вие и това не успяхте да направите, господа общинари, или който го е направил там, или някой от АПИ с подкрепата на общинарите. Хайде малко вижте какви неща вършите. Сега надявам се и хората, вчера имаше доста хора от село Борово, надявам се хората разбират колко е важно социалната активност. Виждате, социалната активност е важна не след като се случи нещастието, а преди това. Ако институциите не работят, най-малкото, ето сега, ние ще използваме този трагичен случай, за да натиснем институциите, за да свършат поне малко работа. Явно не искам това да е необходимо. Това е ужасно нещо. Не трябва да се случва. Трябва да сте активни преди да стане нещо, а не след това. Общината, институциите трябва да се вземат мерки преди да стане нещо, а не след това. Толкова ли е трудно? Малко мисъл, малко работа. Не го разбирам. Благодаря ви.